Здравейте! Днес днешното видео ще не е за направа на епоксидна смола, а разваляне на епоксидна смола. Грешките, които се случват понякога. Защо епоксидната смола остава лепкава, защо понякога не слепват, възможни реакции, понякога от формата, понякога от прах, понякога от недобро смесване. При мен случаят е следният. Излях още онзи ден в тази форма епоксидната смола и резултатът е този. Лепкав и не слепнал. Първоначално смятах, че грешката е както винаги от смесването на смолата. Не е добро съотношение, не е добро разбъркване, но не е това, защото в друга форма с абсолютно същата смола, която забърках, така да се каже, излях в друга форма тези неща и те са си абсолютно втвърдени и добре. Другото, което потърсих като грешки е за... така мога да ви покажа как част от елементите са слепнали, част не са. Като грешки е самата форма я намазах с прахообразна пигмент, така да се каже, на мика. Цялата форма отдолу я омазах с този прах, махнах прашните елементи. По принцип прашните елементи казват, че реагират с смолата химически и праховете понякога при допир на някои места с смолата и после не може да направи добра реакция и става лепкаво. Аз понеже тези, така да се каже, топчета ги правих повече от една седмица. Те са правени от... Иначе тук имам добре залепнали някои неща. Гадното е, че искам да спася нещата. Смисъл. Някои от нещата, може видите от долната част, която не е хванала само отгоре, това нещо се е втвърдило. Топчетата ги изработвах от детски пластилин. Той е въздушния. Първоначално това и той отгоре не е слепнал. Другото нещо, което потърсих като грешка, питах ChatGPT и всички останали, че смолата понякога остава лепкава заради инхибирането и въздействието с кълъпа или така наречената силиконова форма. Понякога прави реакция, ако не е добро качеството на самата силиконова форма и прави някаква реакция, което е с повърхността на формата. Прави реакция и примерно не е добре изсъхнал силикон или елементи, които пречат на епоксидната смола при контакт, който става. И се получава всичко това разрушение. Всъщност аз на топчетата и всичко останало отделих една седмица за направата им, за съхнене и така нататък, защото всяко едно е отделно правено. Но мога да спася част от нещата. Четох, че това може да се почисти, но значи с ръце е най-добре.
да ви обадя един трик, който научих наскоро, съвсем случайно, как да почиствате формите си, защото дълго време търсих, значи с изоприл спирт и какви ли не. Честно казано, нищо не работи добре, остава лепкаво, част от нещата и част от формата се поврежда, ако е по-интензивно. И всъщност намерих тайната, ключа от палатката, така да се каже, като замразите формата. Просто замразите цялата форма в фризера. Съвсем сериозна съм. Замразявате я, оставяте я така доста време, бих казала. Не бих казала часове, но кой колкото се желае. Аз я оставих 1 час за всеки случай, не тази, друга. И в момента, в който всичко замръзна, после просто го обърнах и изтръсках, така да се каже, в кофата всичко. И формата ми беше чистичка, здравичка. Абсолютно нямаше нужда от силно и интензивно почистване с някакви препарати. Буквално, после с кърпички от тия за грим, защото аз много обичам да използвам, че са по-бързи и лесни. Обаче тук доста добре е хванало, което е много интересно. Обаче е все още лепкаво това нещо. А без 2 думи, при мен е винаги забавно. И това е много добре, яко хванало. Не мога. Освен това, което си мислех, няма да се получи, освен да намеря някаква друга повърхност, където всичко това да го сложа. И после да почиствам. Да, тия топчета няма да се отлепят. Няма какво стане. Проектът ми ще бъде спасен, така или иначе. Ще отнеме повече време, отколкото си мислех, но най-вероятно ще стане някакъв по-добър шедьовър всичко това.